И продължавате да се радвате на тази песен, която е вече на 20 години, Софи. Виж колко поколения, там Gen X, Gen Z, Алфа, всички са радват на тази песен. Пожелавам ти от все сърце новите песни да предизвикват все такава буря от емоции, новите песни, които ще направиш. Да пееш дълго, още поне 50 години, още да пееш поне толкова дълго, поне една година повече от Лили Иванова да пееш. Дами и господа, защото Софи не е просто певица, а тя е едно сърце, което пее. Обичате Софи. Аз те обичам много. Честит юбилей. Благодаря и вие да сте на жени здрави всички. То ми беше само за загряване, а сега точно за вас и за всички. Софи, честит